Защо реши да се фокусираш върху това да работиш конкретно с експерти, с лични брандове и с малки бизнеси, с стартъпи, които сега започват своя път в социалните мрежи? Аз съм социално насочен предприемач. За мен е важно това, което правя, да има максимално голяма стойност за хората. Не съм тип търговец, който гледам да печеля пари за това, което правя за нашите клиенти, и заради това винаги за мен е било важно да работя с хора, които вярват в това, което правят. Най-важното, допринасят с нещо за хората, които ги гледат. Смятам, че образованието е много важно и когато младите хора, и не само, ползваме тези платформи TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, когато разберем, че тези неща може да бъдат използвани за полезни цели, може да направим много голяма промяна в живота на хората. Ако всеки ден ние гледаме хубави видеа, по-малко това започва да ни създава отпечатъци в съзнанието. За младите хора специално е много ценно това, че ние правим такъв тип стойностни видеа с експерти. Аз лично харесвам бизнесите, които имат някаква социално полезна дейност, и заради това съм се насочил към експерти.